В един от новите квартали на София живеят Борис и Ина Зареви, заедно с 14-годишната си дъщеря Надежда. След дълги приготовления, ученичката заминава на лагер в Лозен, заедно с ансамбъла, в който танцува. В деня преди завръщането на Надежда от лагера, едно обаждане от полицията обърква изцяло нормалния живот на семейство Зареви. Дъщеря им е изчезнала посред нощ от хотела, в който е настанена. Господи, защо се случва това на нас? Защо се случва на Надето? Нямам никаква представа. Но усещам, че се случва нещо ужасно. Трябва да се обада на Боби. Бащата също е в шок. Той зарязва работата си и веднага се прибира при своята съпруга. Притеснен съм наистина. Дъщеря ми не би си тръгнала така посред нощ от лагера без причина. Дано не се е случило нещо наистина лошо. Отиваме на място да се запознаем, да видим какво е станало. Не мога да стоя тук. Отивам веднага. В хотелския комплекс в Лозен вече се води разследване. Изчезналото момиче дели една стая с най-добрата си приятелка Ани. Но момичето няма никаква представа какво се е случило. Не знам какво е станало, как се е случило всичко. По принцип спомням много дълбоко и не съм усетила кога Надя е станала. Просто като се събудих, я нямаше. И не знам, ако е решила да бяга, предполагам, щеше да ми каже, защото си споделяме всичко. Много добри приятелки сме, никога не сме имали тайни една от друга и абсолютно нищо не ми е казала. Предния ден всичко беше нормално. Много се притесних, когато разбрах на сутринта, че от нашия хотел е изчезнал момиче. Тук до сега такова нещо не се е случвало никога. Постоянно имаме групи, идват, почиват си, никога не е имало такова нещо. Нашия персонал следи постоянно за всичко в този комплекс. Хората са навсякъде, на рецепцията имаме човек, който е тук денонощно и ние нямаме представа как е изчезнало това момиче. Естествено, аз веднага уведомих полицията, за да може да предприемем някакви мерки, но според мен това момиче просто си е тръгнало само. Полицията вече от няколко часа е в хотела и се отнася много сериозно към случая, като разпитва всички, които са общували с Надежда. Ръководителят на танцовия състав също недоумява защо Надежда е изчезнала. Аз просто съм много притеснен. Това не ми се е случвало. Надя беше много добро дете, усмихната. Толкова сме пътували. Не съм забелязал нищо. Просто родителите не знаят, но аз също съм страшно притеснен. Знам, че цялата отговорност е върху мене. Не знам какво се е случило и как това дете, къде е изчезнал. Тинейджери, които бягат от къщи, са често срещани на практика. Сега тук случай обаче е малко по-особен, защото момичето не избяга от къщи. И ние трябва да направим всичко възможно да я намерим. Тя е все пак само на 14 години. И се надяваме, че изходът ще бъде положителен. Междувременно родителите на Надежда наближават хотела, от който е изчезнала дъщеря им. И се надяват да има новини за момичето. Не издържам на това напрежение, но това е неизвестно. Имам чувството, че се е сложило най-ужасното нещо. Не мога повече да издържам. Искам да знам какво става с дъщеря им. След като родителите на 14-годишната Надежда разбират, че тя е изчезнала от хотелската си стая по време на лагер в Лозен, те веднага пристигат на мястото. Управителят на хотела вече ги очаква. Добър ден. Добър ден. Кърче, какво става, бе, човек? Не знам. Какво не знаеш? Поверихме ти децата си. В един момент се получават някакви такива неща. Излезли сме от работа, притеснени сме. Как може такова нещо? Аз съм шокиран и аз. Ама разбирам те, че шокиран. Ние сме тук денонощно. Денонощно? Нямам представа това, просто как е станало това. Това нас ни успокоява, господина. Разбира ви напълно. И аз съм баща също, така че знам заведете как се чувствате. Заведете ни, ако обичате, в стаята. Какво мислите, че дъщеря ми просто се е така се изпарила във въздуха? Просто и се е изпарила. От тук просто няма как да изчезне, разбирате ли? Той носи отговорност за децата. Ние сме ви ги дали тези деца. Значи нашите хора са тук денонощно, се грижат за вашите деца, затова. Вижте вас колко се грижат за децата ни. Елате, заповядайте да ви заведа. Абсурдна ситуация. Опитват се да ме убедят, просто ми пробутат някакъв сценарий, че едва ли не е дъщеря ми сама е отишла някъде, просто така изчезнала. Не мога да се съглася с това нещо.
Значи, мога да ви уверя, че няма как дъщеря ни да е просто е така, да е станала и да си е тръгнала. Да, тук има нещо, разбирате ли? Да, разбираме напълно. Ние водим разговор, говорим и с управителя, говорим и с ръководителя. Няма никакви следи от взлом. Разбирате ли, за мен, че... За мен това момиче си е тръгнал доброволно. Разбирате ли, че тя няма никакво основание, да няма причина за да стане и да тръгне на някъде. Няма причина да бяга. Разбирам предсенението на родителите. Но дългогодишният си опит в такива случаи съм забелязал, че не познава достатъчно добре децата си. Просто не са наясно на какво всъщност са способни в такива ситуации. Миличко, знаеш ли нещо? Нищо не знам. Нещо просто... да си видяла, нещо да е станало, да си чула шум. Вече казах всичко на полицая, просто през нощта се събудих по едно време. Стори ми се, че Надя няма, но помислих, че е отишла до туалетната. Някакъв прозорец отворен, тази врата заключва ли се изобщо? Не знам дали се заключва прозореца, го оставяхме всяка вечер. Не може да ме убеждават в неща, които няма как да се случили. Его е, жена ми е в нервна криза. Опитвам се да се държа адекватно, но вече и аз съм на ръба на нервите си. Дрехите и тука ли са? Ами ето, очилата и са тука. Всичките неща са тука. О, бабичко, някой ява тляка. Успокойте се, успокойте се. Никой. Позовавам и на най-големия си враг, да не знае къде е моят детето. Да не знае какво става с него. Защо я пуснах мизъм? Родителите на Надя цяла нощ не са спали от тревога и са се надявали тя да се върне в хотела. Те нямат доверие на полицията и решават да предприемат собствено разследване. Взели ли сте? Да, ето ти половината. Не. Ти разходи си тук до центъра, разлепи там. Добре. Аз ще отида около хотела, региона, около гората ще обиколя. Добре, окей, аз ще се обадя по телефона. Окей. Направихме обяви. Ще ги разлепим из градчето. Ще ги разлепим навсякъде, където има възможност. Надяваме се просто, че това може да помогне по някакъв начин на полицията. Не съм спала цяла нощ. Не спирам да мисля какво може да е станало. На всичкото отгоре, в 3 часа през нощта, слязнах да видя, нямаше никой на рецепцията. От този хотел може всеки да си влезне и да си излезне абсолютно без никакъв проблем. В крайна сметка, това са нашите деца. Никой не ги пази тези деца. И аз мисля, че нещо се е случило. Божечко, защо я пуснах? Защо изобщо я пуснахме без да проверя какво се случва? Повече не мога да седа тук, тръгвам да разлепя. Докато Борис обикаля близката гора, Ина разлепя обяви из Лозен и разпитва местните. Но никой не си спомня да е виждал тук 14-годишната Надежда. Ще влезна да видя дали тази жена няма някаква идея. Добър ден, какво ще обичате? Добър ден. Само да ви попитам нещо. Това е дъщеря ми. Надя, на 14 години е и вчера е изчезнала от един хотел тук. Да сте я виждали случайно. Момент, само да си сложа очилата. Знаете ли, мисля, че съм го виждала това момиче. Наистина ли? Да, вчера сутринта рано беше. Много рано беше. Дойде тук, купи си закуска. Така. А отвън я чакаше някакво момче. Момче? Да, така мисля. Не съм сигурна. Да, и... Да. Вижте, тук има снимка. Това е по-нова снимка. Да. И вижте, тук е с по-дълга косичка. Носи е обикновено вързана. Тя танцува и те там... Както и да е, няма значение. Ето, погледнете пак да видите дали е била тя. Знаете ли, просто не съм сигурна. Не мога да бъда сигурна. Аз също имам дъщеря на 11. Боже, опази. Горката жена. В днешно време се разхождат такива идиоти, такива психопати по улиците. Просто е много страшно. Непременно ще помогна. Ако имам някаква информация, ще помогна на горката жена. Много ѝ съчувствам. Або, Боби, къде си? Току-що бях в една баничарница. Една жена я виждала. Не 100% сигурна, но има някаква надежда. Моля ти се, ти нещо намери ли? Добре, ела да ме вземеш.
тук пред баничарниците съм. Няма. И той нищо не е разбрал, нищо не е видял. Ние не знаеме къде да търсиме. Обиколихме половината Лозен. Може би не е добре да се върнем в София, защото надо ти може да се е трябва. Имаме друг шанс. От изчезването на Надежда са изминали повече от 34 часа. Въпреки следата от пекарната, полицейското издирване до този момент не е дало резултат. Нервите на родителите са опънати до краен предел. Цял ден седиме с Борис до телефона. При всеки един звън. Просто сърцето ми подскача, скачаме и двамата. Никакво известие. Само майка ми звъни. Тя жената е със слабо сърце. И сега се притеснявам и за нея. От полицията абсолютно нищо не казват. О, Наденце! Мамо, мамо! Мамо, моля те! Миличка, как си, слънце? Добре съм, поснимате. Ох, слава Богу! Прибра се. Всичко наред ли? Добре. Здравейте! Добре. Много ви благодаря, че ми я върнахте. Женишко, колеги се открили в студентски град пред една дискотека. При проверка на документи била заедно с приятеля си. Надя? Но днешните тинейджери са такива. Много ви благодаря. Надя? Надя, какво ще кажеш ти по този въпрос? Каква е тази дискотека? После ли не може да го обсъдим по-късно? Веднага! Боби, довиждане. Чакай. Всичко добро. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Довиждане. Всичко довиждане. Добро. Ох, най-после Надето си от дома и аз съм много щастлива. Нищо и няма. Здравичка е. Просто сме толкова щастливи. Два дена изживяхме някакъв ад и съм най-щастливата майка на земята. От друга страна обаче, полицаите ми казват за някакви дискотеки, за някакви момчета. Това не е моята дъщеря, сякаш говориха за друго дете. Надя, даваш ли си сметка какво правиш за моето момиче? Майка ти щеше да се побърка, инфаркт щеше да получи. Наденце, баща ти... Къде беше тия два дни? Баща ти пропуши за налога преди 20 години и беше спрял цигарите. И какво е това момче? Какъв е този, с който си ходила на дискотека? Какъв е този? Какъв? Ох, какво те интересува тебе, какъв е тоя? Какво? От кога ми държиш такъв тон? От кога? Даваш ли си сметка какво правиш? Даваш ли си сметка? Борисе... Значи... Борисе, моля ти се, моля ти се. От една страна ми олекна, но от друга просто съм бесен. Два дни няма и изведнъж се връща вкъщи с полиция, била с някакво момче, което нито го знаеме, нито го познаваме. Просто бях на косъм да я ударя, въпреки че никога не съм го правил през живота си. Тебе никога не те интересува нищо друго, освен ученето. Ученето е важно. И затова от тук нататъка вече ще взема мерки. Да ти е ясно. И си наказана. Първо, с този ясен ли е какъв е, не ме интересува, ти забранявам да се срещаш по какъвто и да е повод. Второ, наказана си, никакво излизане от стаята, докато не разбереш за какво става въпрос. И никакъв интернет. Спирам ти интернета от днес до второ нареждане. Ясно ли е? Ясно ли е? Да. Прибери се в стаята си веднага. Ако можех да кажа нещо за Ясен, нямаше да бягам от лагера. Само, че нали го знам баща ми къв е. Единството нещо, което го интересува е учене. Да не говорим за момчета. Майка ми, може би, тя би ме разбрала малко повече. Но баща ми командва вкъщи, така че от него никой нищо не може да каже. Пък и исках да изкарам един ден само с Ясен, без наши да ми се пречкат, както винаги. Понеделник. Надежда отново се приготвя за училище. Борис е отишъл рано на работа и майката използва момента, за да поговориш с дъщеря си на спокойствие. Наде, знаеш, че имаш голям късмет, че бащата имаше работа сутринта. И излезна много бързо, защото иначе просто нямам представа какво щеше да се случи. Той баща ми, ако не сеш да държаш така, нямаше да й бягам. Как се държи баща ти, Надя? Държи се ужасно с мен. Не ми дава нищо. Ти си само на 14 години, бе.
Какво искаш да ти даваме? Нормално е да се претесняваме за тебе. Нормално е да те държиме по-изкъсо, да не ти позволяваме да излизаш през по-нощите с някакви непознати хора от интернет, момченца, запознати и така нататък. Вярно е, че баща е по-строг с нея. Вярно е, че така я държи по-изкъсо. Но той го прави единствено и само защото много се претеснява за нея, защото много я обича. Не ли ви казах, това е Ясен, мой приятел? Ясен? А кой е Ясен? Запознала ли си ни с него? Къде живее, с какво се занимава? И между другото, къде бяхте тия двата дена? И къде спахте тия двата дена? Родителите му бяха в чужбина и спах от тях. От тях? Да, мамо. Не искаш да ми кажеш нещо? Спокойно, нищо не сме правили. Просто гледахме филми и си говорихме. Хубаво. А така, докато си говорихте, случайно да помисли, че ние с баща ти тук изпадаме в нервни кризи и ще се избиеме заради теб. Е, замислих се, да, обаче просто ние си прекарахме готино и не исках да се връщам, защото знаех, че ще ми се карате. А хубаво си прекарала, за нас изобщо не помисли, нали? Знам аз. Ох, мамо, помислих. Добре, както и да трябва да отивам на училище, защото ще закъснея. Да, беше много тъпо да избягам и да си изключа телефона. Понякога се замислях дали нашите вече са напълно откачили, обаче не ми пукаше много, защото сега си изкарахме готино, така че не бързах да се прибирам, те така или иначе щяха да ми се карат. Моля те, мамо, не дей да бягаш повече. О, хубаво, няма да бягам. Чао, чао. Надявам се, че Надя е разбрала какво ни е причинила с баща и тези два дни и че е разбрала, че ние наистина сме много претеснени. От тук нататък мисля, че с нея можем само да разговаряме и надявам се, че си е взела поука от цялата история. По-късно същия ден Ина все още не е спокойна за дъщеря си и затова решава лично да я вземе от училище. За нейна изненада Надя изобщо не се появява. Направо ще се побърка. Надя си е изключила телефона. Няма я. Учениците вече излезнаха от училище. Не, няма. Същевременно... Не, всъщност може нещо да се случи. От тя сутринта ми обеща, че няма да бяга повече. Може би има нещо. Обаче интересното е, че Аня няма. Няма никой. Така че сигурно има някакво обяснение. Може би ще изчакам, мога да влезна да питам класната или нещо от този род. Само че не знам какво да правя. Ох. А, това е майчето. Това е от нейния клас. Майя! Здравей, майче! Здравей. Надето вътре ли е? Не, няма я, ме задържава госпожата. Така ли? Да, цял ден ги няма с Ани. С Ани ги няма цял ден? Да, писка им отсъствие. Наистина? Да. Добре, майче, много ти благодаря. Няма защо. Чао. Направо не мога да повярвам. Направо не мога да повярвам. Такова добро дете беше. А сега, само за 3 дни ни направи ноути. Наистина не мога да повярвам. Ина се прибира вкъщи много притеснена. Всичките й опити да се свърже с Надя са безуспешни. В очакване дъщеря й да се прибере, Ина се разсейва с домакинска работа. Здрасти, мамо! Здрасти, Лелуина! Извинявай, че закъсняхме, просто свършихме по-рано и решихме да се поразходим и си вземем сандвичи. Така ли? Да. Как мина в училище днеска? Ами, добре, както обикновено. Не са ни изпитвали. Така, не са ви изпитвали. Да. Наистина ли? Така. Момиченце, вече в очите ме гледаш и ме лъжеш, нали? Много добре знам, че и двете не сте били на училище. Ама много добре го знам. Ти какво следиш ли ме? Откъде знаеш? Как? Как откъде да знам? 2 секунди не мога да остана спокойна вече от последните ти изтънки. Какво мислиш, че правиш? Какво мислиш, че правиш? Знаеш какво? Ще правя каквото си искам. Абе, момиче! Искаш да те изключат от училище ли? Ай, дай ми да ме гонят, да ме изключват. Така ли? Докато си в тая къща, моето момиченце ще ти пука какво правиш. Ясно ли ти е? Ай, не искам да живея под смотания ти попив. Господи Боже, не знам какво да правя. Това не е моята дъщеря. Бяга от училище. Как да кажа на Борис? Боже, Борис, ако разбере, знаете ли какво ще се случи? Мисля, че вече съм достатъчно голяма, за да правя каквото си искам и мога да си излизам с Ясен, независимо от родителите ми, от училище или от каквото и да е друго. И продължавам да си излизам с него, независимо от това какво ще стане. Е, един път да не отида на Даско и вече световен проблем прави майка ми. Мислиш ли, че ще кажа на баща ти? Е, 100%! И той ще ми забрани още 100 неща, както е тръгнал.
Оф, Надя, май не трябваше да бягаме от училище. Сега се можехте да се видите и след това. Е, как го виждаш след това да излезна където иде? След училище в една траса се прибирам и тук само трябва да уча, нищо не мога правя. Остави от това, иначе с него как са нещата? Наистина ли ходите? Ами да. Мисля, че нещата вървят много добре. Даже ако искаш, може да покажа какво ми купи. Днес ми го подари. Супер, я. Един пръстен. Много ми харесва. О, жесток е. Да. И така, и мисля, утре да ходя на кино с него. Мисля, че ще те пуснат след това, ето стана. Ей, да не ме пуснат, какво от това? Кой ще ги пита? Излизам си и не ми пуха. На следващия ден Надежда се приготвя за среща с приятеля си Ясен. Тя е вкъщи заедно с баща си. Макар че ѝ е забранено да излиза, 14-годишното момиче възнамерява да отиде на кино. Надя, за къде се стягаш? Ми научи се, за утре мисля да излизам. Къде ще излизаш? Наказана си. Ами ще излезна с Ани. Прибирай се в стаята си след случката, която ни причини. Вече съм ѝ обещала, моля се. Вече съм ѝ обещала, трябва да излезна. Трябва да излезна. Не, върни ми телефона, не ми пипай телефона, върни го. Чакам те долу, Ясен. Гледаш ме в очите и ме лъжиш. Не, това не е Ясен, глупости. Дай ми телефона. Прибирай се веднага в стаята, сега ще го видя аз това момче. Тако, върни се, къде отиваш? Влез вътре. Не ме излагай, върни се. Върни се. Приятелят на Надежда я чака пред блока и не подозира, че всеки момент ще се окаже очи в очи с бащата на 14-годишната си приятелка. Ти ли си Ясен? Момченце, знаеш ли заради тебе какво преживяхме ние? Ясно ли ти какво преживяхме с теб? Това момиче е само на 14 години, умитай се и повече, да заведа на кино. Повече с дъщеря ми нямаш никаква работа. Ставай, не ме излагай! Престани, моля веднага. Задръж така, се зная! Момченце, прибирай се от тук и повече... Това избяга от тебе. И ще дойде при тебе, нали? Докато е в моя дом, аз командвам правилата. Ясно ли ти? Изчезвай! Стига, престанете! Баща ми стига! Престани да ме излагаш! Престани! Остави ме, пусни ме! Наистина, този човек не е добре. Знаете, като ме спраш за него, защо не вярвах. Сега разбирам какво има предвид. То наистина, този човек не е добре. Разбирам сега защо е избягал от лагера. На едно място аз бих избягал. Терора. Стани, пусни ме, бе! Пусни ме, ръката ме боли! Борис почти на сила прибира Надя вкъщи и за пореден път и забранява да се вижда с Ясен. Прибирай се веднага в стаята. Пристри да ме излагаш, моля те, просто спри. Излъж ме пред приятеля ми. Какъв приятел? Познавате се от 3 дни. Това ли ти е приятел? Да, много добре знам какво иска от теб. То от теб, ако зависи, аз никога няма си имам приятел и направо ме пратите в манастир. Чудесна идея. Продължавай в същия дух и идеята ти може да се осъществи. Прибирай се веднага в стаята на казаното. Просто писна ми да ме излагаш, просто се разкарай. Надя, ела, веднага си прибери якето! Мраза го тоя баща ми, как мога така се държи с мен и да ме излага пред Ясен са? Изобщо Ясен, дали ще ми се обади някога? Защо имам такъв баща? Просто пълен психопат, не ме остана мира! На другия ден Борис чака Надежда след училище. Той иска да се увери с очите си, че след часовете дъщеря му няма да се срещне отново с Ясен. След тази случка, която се случи с дъщеря ми, с жена ми се превърнахме едва ли не в някакви надзиратели. Всеки ден трябва да идваме и да я прибираме от училище. Не смеем да я оставим, нямаме и доверие. Не знаеме каква грешка, каква неразумна постъпка ще направи отново. А, ето го нашия хубосник пак се появи. 42-годишният баща не може да повярва, че неговите предупреждения и забрани не могат да стреснат нито дъщеря му, нито нейния приятел. А, здрасти! Какво правиш? Казах ти, не искам да се срещаш с това момче. Моли са, не ми излагай пак. Надя ми е приятелка. Ще се виждаме колко ти искаме. Ти може да ни пречиш. Ще се обадя. Чао. Надя, дей така, бе, тати. Значи, проваляш си бъдещето си, проваляш. Има време и за тия неща. Ти си само на 14 години. Откакто се случи тази случка с това момче и откакто се виждат, просто не мога да я позная. По математика, върнаха ли ти контрол? Да. Е, как е? Каква оценка имаш? 4. Браво. Браво, страхотно. Страхотно.
Знаеш колко е важна математиката за кандидатстването ти. Виждаш, ето сега, това момче ти влияе по всякакъв негативен начин. Понижаваш си успеха. Надя, какво правим на моето дете? Защо ме разочароваш така? От другата седмица тръгваш на уроци по математика. Да, що не ме запиши на уроци по японски, без това си чух какво правя през многото си свободно време. Добре, иронизирай ме, но един ден ще ми благодариш. Не си пропилявай живота просто така. Хайде, моето дете, хайде да тръгвам. Само 3 дни по-късно, амбициозният баща води дъщеря си на допълнителни частни уроци по математика. Заповядайте. До към колко горе-долу така ще приключим? До към 6. 6. Чудесно, да. Наде? Да. 6:30 сервираме вечеря. Няма да закъснеш, нали? Не, няма. Искаме първо да проверим нивото на знанията и квиза, да преценя как са нещата по алгебра, по математика, къде, квуца... И геометрията. И геометрията. Okay. И да наблегнеме там, където трябва най-много. Okay. За да имаме резултат. Всичко добро ви желая. Чао, Надя! Колеги ми препоръчаха тази учителка. Така, хем, Надето ще си подобри успеха. А пък от друга страна няма и да мисли за глупости. 2 дни по-късно ситуацията в дома на семейство Зареви изглежда, че се подобрява. Борис иска да покаже, че не е толкова зъл баща и е приготвил изненада за 14-годишната си дъщеря. Боби. Как сте, момичета? Здрасти, слънце. Как мина деня? Нищо особено, всичко е наред. Да слагам ли ядър? Да, след малко. Добре. Надя? Какво правиш, моето дете? Уча, какво да правя? Няма приятели, няма излизане. Хайде стига сега, хайде стига сега. Момичета, да ви се похваля, днес сключих сделката, за която говорих от дълго време и искам да зарадвам Надя. Ето, виж какво съм ти купил. Телефона, който ти бях обещал, още от миналата година. Много е хубав, тате, мерси. Купих телефона с инсталирано приложение, което ще показва местоположението на дъщеря ми, но след случката, която се случи, това, което преживяхме, просто нямам друг избор. Трябва да знаем къде ходи и какво прави. Борис ми каза какво е положението с телефона, че е сложил някакво приложение за да я следи. Честно казано, изобщо не съм много съгласна с това, защото ако Надя разбере, мисля, че ще ни намрази. Още на следващия ден приложението, инсталирано в телефона на Надежда, я издава, че вместо на уроци по математика, тя се намира в парка Заимов. I just wanna feel real love and love ever after. Ай, баща ми, какво правиш тука ти, бе? Ти ми кажи какво правиш. Оставихте на уроци по математика. Ти откъде знаеш, че съм тука? Откъде знам? Ще ти кажа аз откъде знам. За какво плащам ти уроци по математика? Да? Откъде знаеш, че съм тука, бе? Защо му даваш телефона на този? Затова ли ти го купих телефон? Бе, дай телефона, бе, момче. Инсталирай ти апликация, с която те търси. Преследва те. А, така ли? Затова ли беше подаръка? Не ти искам подаръците повече. Дигни телефона. Не се съмнявай, ако пак избягай този път да се върне въобще при тебе. Ти ли ще ми казваш, бе, Пинокио, ставай, обирай се с китарата и ако още веднъж ще се видиш с дъщеря ми, ще си имаш сериозни проблеми, ясно ли ти е? Това момче изобщо не влияе добре на дъщеря ми. Ето сега е избягал от урок по математика, за да си дрънкат на китара и в парк. Просто нямам думи. Предупреждавам те за последно. Баре, престани, бе! Хайде, хайде, прибираме се. Баща ми е пълен нормалник. Вчера се чухме по телефона и тя ми каза, че той е заключил в стаята и докато не си напише всички домашни. Даже я следи по телефона. Иска да я зада малко на спокойствие. Баща ми е нормалник. На следващия ден майката на Надежда се прибира от работа. Тя знае, че Борис е взел дъщеря им от училище и я е довел вкъщи, след което е излязъл за важна служебна среща. Так беше, Борис. Отново иска да контролирам Надето, отново да видя дали си пише домашните ми, къде друга беше. Си пише домашните, той като остая под домашен арест. Това ще почва да ме дразни този човек. Наистина почва да ме дразни. Наде! Надя! Загрижената майка започва да се досеща, че проблемното поведение на Надя е вследствие на контрола, който й налага баща й. На!
Пак е излязла. Това момиче ще ме побърка. И си разбила касичката. Мъжко, къде отишла? Разтревожената майка недоумява защо дъщеря й е взела спестяванията си. Но това не е всичко. Здрасти, мамо. Когато чуеш това писмо, се надявам да съм вече далече. Дойде ми до гуша от вашия контрол и вече тъй да не издържам. Интересувате се само от училището. Как се чувствам аз ви е все едно. Щом татко иска пълна отличничка да си намери друга дъщеря, аз не съм такава. Не се тревожете, ще се оправя без вас. Отивам пред човек, когато ме обича. О, майко, Господе! Няколко часа по-късно Ина трескаво издирва дъщеря си. По-рано същия ден тя е обиколила всички места, на които може да бъде открита Надя, но без успех. Противно на всяка логика, този път Борис реагира спокойно на поредното изчезване на дъщеря си и отказва да участва в търсенето. Виж какво! Спри да четеш писания и много ти се моля, обърни внимание на това, че дъщеря ти я няма. Значи, писнаха ми тия номера вече. Предишния път знаеш какво се случи. Нека 2-3 дни да изчакаме, като огладнее сама ще си прибере. Спомнеш си много добре какъв беше случай миналия път. Ти не ми бутай с писанието, ако обичаш. Какво ще се прибере, бе, човек? Погледни, бе, погледни. Взела си е парите, взела си е дрехите. Прочете ли писмото? Прочете ли писмото? Виждаш ли? За всичко си виновен ти. Браво, бе. Браво. Сега и аз ще излезе виновен, така ли? Ами да. А ако искаш да знаеш, твоето възпитание от самото начало води до такива резултати. Ясно ли ти е? Защото винаги, когато съм се опитвал да въдворя някакъв ред, ела при мама. Моето възпитание. Тук трябва да има ред в тази къща ти и трябва ли да какво се знае, направи? Че докато е под нашия покрив, това дете трябва да се съобразява. Ти знаеш ли какво направи? Какво? Това какво? С телефона, което направи, беше най-ужасното нещо, което можеш да направиш в този живот. За мен е абсолютно ясно, че Надя е при приятеля си. Но тя не може да го прави по този начин. Не бих се съгласил и по никакъв начин не бих толерирал подобно поведение и подобно отношение. Може отстрани да изглежда строго, може да изглеждам лош, но аз го правя за нейно добро. Ако аз съм виновен, проблемът ти е решен. Ако няма да гоня Ясен, Ясен за мен не е фактор. Няма значение. Вместо да гониш Ясен, да му беше взел телефон, да беше взел адрес. Защо не го взе ти? Ами защо ти не го взе ти? А кой се кара с Ясен? Аз или ти? Нямам съжалявам коментар. Много. Нямам коментар. Съжалявам много. Няма да говоря повече с теб. Прави каквото знаеш. Така ли? Точно отивам така. В полицията. Отивай където искаш. Нямам никаква представа какво му става на Борис. Това ни е детето. Никога не е правило такива неща в този живот. И в един даден момент, какво? Сиди си спокойно и нищо не прави. Аз отивам в полицията. Отивам в полицията, защото предполагам, че е с Ясен. И ако ние не можем да го намерим, то тогава Ясен ще може да бъде намерен от полицията. Два дни по-късно от Надежда все още няма и следа. Издирването, което провежда полицията, не дава никакви резултати. Ина и Борис се опитват да се държат, но нервите им вече са опънати до край. Този път мислях, че ще открият по-бързо, защото имахме идея къде може да е. Само че нищо не се получава, чакаме някакви новини, няма нищо. На всичкото отгоре, от закрила на децата дойдоха в нас. Полицаите имали препоръка да съобщават за деца системно изчезващи от къщи. Мислите ли как се чувстваме? Като най-ужасните родители, всяка сме изверки. Ай, Борис, ей така си сиди, нищо не прави. Просто пълен непокизъм. И това глупаво приложение към телефона. Какво направи? А, ето ти и тебе. Айде, бе, наденци. Къде я намерихте този път?
Този път в Рударци. Пак ли? Ага, ясно. Рударци, там родителите на нейния приятел имат вила. Да, да, ясно. Хората, като я видели с багажа, помислили, че им е на гости с ваше разрешение. До кога бе, моето момиче? За срам станахме на целия блок. Госпожо Залева, съветвам ви да си оправите семейните проблеми. Не може полицията всяка седмица да издирва вашата дъщеря. Надявам се повече да не се видим. Довиждане. Всичко добро. Довиждане. А ти, момиче, следващия път, когато решиш да избягаш от къщи, по-добре изобщо не ми се прибирай. По-добре изобщо не ми се прибирай. Борисе, много те моля, остави ни за малко сами. Не съм очаквал от Надя такъв и над такова упорство. Втори път я водят вкъщи с полиция. А пък и то е ясен, може би ще е разумно да отида да взема координатите му и да поговоря с родителите му. Искаш да те пратят в приемно семейство? Искаш да те отнемат от нас ли? Какво искаш? Кажи ми какво искаш, Надя. Да ме пратят в институция, в дом, ако искат в затвор, пак по-добре, отколкото да живея при баща ми. Два дни по-късно Ина е уговорила среща с детски психолог. Майката се надява психологът да успее да посредничи между дъщеря й и мъжа й. Няколко минути след началото на тази среща, Борис изненадващо прекъсва разговора. Боби, чакай! Моля ти се, спи! Чакай, бе, какво да чакам? Някой тук да ме учи и да ме получава как да гледам дъщеря си. Моля ти се, не ти даде възможност една дума да каже на какво жената. Какво да й дам? Да ми казва, че съм лош баща? Ама... Ако тя беше преживяла това, което преживяхме ние, то е ужас! Моля ти се! Боби, тази жена има над 10 000 сигурно такива случаи. Моля ти се, чакай! Видяхте ли какво стана? Пак скандали, както винаги. То обеща ми, само като разбра, че искам малко по малко да уча и да излизам, направо се побърка. Сега разбирам защо в това семейство комуникацията не върви между господин Зарев и дъщеря му. Понякога родителите се държат доста по-детински от децата. В случая ще изчакам да видя как ще се развият нещата и с какво мога да помогна. Борисе, моля ти се, спри и дай просто да поговорим. Направо съм прибита, уморена, вече не издържам. Разбираш ли? За какво да говорим, бе, човек? За какво да говорим? Не ти ли е ясно, че ме вкарваш в някакъв филм, тук Държиш се като хлапак. Не даде на тази жена и една дума да каже. Да смяташ, че знаеш да всичко да в този живот ли? Дали дадох 300 лева? Повече, какво да и да? Какви 300 лева, бе, човек? Това е въпрос за детето ти, бе, за нашата Знам, дъщеря. Знам, че става въпрос за детето ми и не е тя човекът, който ще му учи как да възпитавам детето си. Проблемът е в това, че тя трябва да осъзнае грешката си и... Стига вече! Ти си бил на не... Е, момченце, аз казах ли ти повече да не се... Чакай малко, бе, искам да заведа дъщеря ти на купон, бе. Браво, бе! Какъв е проблема? На купон ще заведеш. Мен, що не ме заведеш на купон? Радай си, че не съм наркоман. Повече с мене, а не всяко наркоман. Радай си, че не съм наркоман. Кой каза, че си наркоман? Кой? Аз казал съм, че си наркоман. Ами какъв е проблема, ако не съм наркоман? Спрете да се карате, моля ви се, престанете да се карате. Дайте да не правим циркове. Айде, ставай, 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 ставай. Абе, посниме, баща ми, посниме. Боби, остави децата. Остави, държи се вече безобразно. Качвайте се в колата, ще ви закарам аз на купона. Какъв купон ще ги караш, бе? Ало! Ще ги караш на купон, ти добре ли си? Слушай ме сега много внимателно. Много внимателно ме чуй. Слушай, ти да внимателно. До сега мълчах, до сега седях. До сега гледах какво се случва, но аз губя дъщеря си. И предпочитам дъщеря ми да не е пълно отличничка, както ти искаш. Предпочитам да изтръпа една петица, четворка, тройка, двойка дори в бележника. Но искам това дете да се прибира щастливо вкъщи. Добре. Ти си бил дете, припомни си го. Отиди и им купи трева да си щастлив. Повече няма да те слушам и ако не се извиниш на децата и не помислиш върху това, което се случи, просто не ми се прибирай вкъщи. Страхотно. Страхотно. Просто нямам думи. Нямам думи. В крайна сметка аз излязох виновен в цялата ситуация. Някакъв младеж просто идва, взима дъщеря ми и аз трябва да седя безучастно да гледам, че дори и да го закарам на купон. И тая моята, тя направо е обезумяла. Ще ги кара на купона, ще им купи биричка, ще им налее. Не, не, нямам думи просто.
Не изпълнява заканата си и не пуска Борис вкъщи. От една седмица 42-годишният мъж живее в дома на своите родители. В старата си момчешка стая Борис открива вещи от своето детство. Потънал в спомени, Борис успява да преосмисли поведението си спрямо Надежда и да осъзнае грешката си. И спомени. Като си позамисля само, когато бях на годините на Надя, какви щурати съм правил. Давам си сметка, че съм прекалено строг с нея, може би. Амбицията ми тя да преуспее в живота не ме оправдава да я държа толкова изкъсо. Ето виж, тук съм на нейните години, а вече съм с приятелка и за една бройка можеш да стана баща. Просто давам си сметка, че трябва да променя нещо. А пък и държа на семейството си, искам да са щастливи. А Ясен, между другото, проверих, момчето е от добро семейство, учи в момента, иска да стане компютърен специалист, надежна професия. Мисля, че просто трябва да променя нещо. И ще го направя заради семейството си. Най-накрая бащата е разбрал, че с поведението си е отворил огромна пропаст между себе си и своята дъщеря. Следващите седмици ще покажат дали Борис наистина ще се съобрази с желанието на Надя за повече свобода. Или всичко е било само на думи. След няколко седмици екипът ни отново посещава семейство Зареви. Разбираме, че Надя не е правила повече опити за бягство, а отношенията между баща и дъщеря са се подобрили значително. Борис е осъзнал, че изискванията му към успеха на 14-годишното момиче са били прекалено високи. Ей, тата, редви, че вече изпусна цялата игра. О, как е, бандит? Добре. Айде, идвай да го биеме. Как си, тати? Добре съм. Яска, купил съм нови хилки. Кепи. Супер, супер. Много са готови. Много са яки. Че ти без това вече не сме. Дай на сата преслушам. Така да пробваме новите хилки. Нашия отбор как ще се справиш с него. Дай ми новата на мен. Ето на тебе. Новата, аз съм стара и ще играя с стара. Сега вече сме много добре. Боби вече спря да притиска Надето. И тя вече много често излиза със своите съученици навънка, със своите връзници. И разбира се, ни си развалила успеха, което Боби е много доволен. Много съм щастлива, че нещата стигнаха до тук. И вече мисля, че сме същото семейство. А аз съм на прекрасно момче. Оказа се много интелигентен, семейството му е интелигентно. И аз съм най-щастливата майка на света. Много съм щастлива, че така се развиха нещата. Баща ми се промени. Просто промяната му е коренна. Вече не се интересува само от това да уча вкъщи. И те приеха Ясен и в момента всичко е наред, съм много щастлива. Кой би сега я да ви дам? Не бихме. Питай Ясен кой бил. Бихме. Ама беше нечестно. Двама на един се пак. Двама на един е. Не се оплаквай, момче, не се оплаквай. Хайде сега, загубили, както се оговорихме, да черпи по един сладолет. Аз искам на клечка. Тате, до вечера ще ходим на един купон, нали може? Къде, къде? Ето ни наши приятели. Еми, от класа. Обаче до 12 часа. 12 часа се не върна. Окей, така. Трябва да приема нещата такива, каквито са. Макар и Надя да е само на 14 години, тя иска да си има приятел. Разбираемо е. Нейните съученички също имат приятели. Аз не искам тя да е нещастна. А пък и Ясен излезе свестно момче. Когато е с нея, съм спокоен и не се притеснявам за нея. След дълга борба с самия себе си, Борис превъзмогва болните си родителски амбиции и осъзнава, че не оценките са най-важни за щастието на дъщеря му. При много ученици, както при Надежда, натискът на родителите за висок успех води до стрес и до депресия. А истината е, че колкото по-необременени с високи очаквания са нашите деца,
толкова повече ученето се превръща в удоволствие за тях. И тогава успехът не закъснява.